Пептиди, пептиди, пептиди. Всички говорят за пептиди. Вече всеки втори взе да продава пептиди. Но никой не ви обяснява защо, как и какво. Всеки казва, моите са най-добри, моите са най-хубави. Сега, ако останете до края на това видео, ще разберете как да познавате кои пептиди са най-хубави, фармацевтични, кои са лабораторни и кои са бокучеви. Как да ги разпознавате. Здравейте, приятели, аз съм инженер Никола Гюлеметов, вашия безплатен гайд в фитнес, хранене, тренировки, стероиди, пептиди, абсолютно всичко свързано с фитнеса и културизма. И сега ще ви споделя моя опит и знания, които са над 25 години като треньор, нутриционалист, специалист и така нататък и така нататък. Показвал съм ви колко дипломи имам и от колко време занимавам с всички видове пептиди, сигурно над 25 години, не само с Рета или Монджаро, така нашумялите на последно време, но сега ще коментираме точно тях. Така, и ще ви обясня как и по какво да ги различавате. Де-факто имате 3 класа пептиди. Така, ще почнем с най-високия клас. Това са тези, които са направени фармацевтично. Вижте, на тях пише фармация. Имат защитни стикери, баркодове и момент, сега ще го отворя вътре да видите. Така. Ето тук директно влизате в сайта и може да разберете абсолютно всичко за произхода на пептида, както да му вкарате номера. И това е направено в фармацевтичен завод. Ето написалка. Това е на Apex, най-добрата английска марка, фармацевтичен завод за пептиди, лекарства и така нататък. Това значи най-висок клас. Както и да кажем това, показвам, ето, този модел, ретатротит на Сенедика. Това е най-високия клас немска фармация, завод за производство пак на лекарства и работи. Както виждате, има ето тук са трие. Баркодове, всичко. Не искам да го отварям и това, защото са доста скъпи нещата. Така, обяснихме за най-високия клас фармация. Следващия клас, по-ниския клас, където има малко занижено и там се правят пак пептиди, но не са предназначени и не могат да се против. Следващия клас е Labs, лаборатории. Това са лаборатории, подобно на фармацевтичните заводи, само че там качеството и контрола са една идея занижени и те не се продават по аптеки и по работи, а се поръчват от хора, които пак за изследователски цели, но не са за лекарства. Или за такива хора, които искат една идея по-евтини продукти. И третото ниво, най-ниското, това са всички